Влизаме в административния панел. Наклоним на админ. Сега само да настроим пакети. Това са албуми. По същия начин работи разместването на албумите. Ето го, нали? По същия начин може да се разместваш позицията на тях. Пише се заглавие. Примерно, когато даваме на редактирай, това, което правим е, имаме да въведем заглавие, можем да въведем текста, който казахме и можем да си напишем, нали, в самото описание, можем да слагаме линкове. Примерно, можем да качим ето по този начин линк. Ето от тук можем да качим PDF файл. Ето, примерно, маркирах се пасажче от текста. Този редактор е като Word. В смисъл, ако може да работите с Word, може да работите и с редактора. Редакторът е максимално лесен, има удебеляване на текста, подчертаване на текста, може да се изберете какъв, нали, тип, нали, заглавие ли ще правим, текст, размер ли да му сложим, цвят ли да му сложим. Най-често ползваните функции са тези, нали, по-сложните функции са да сложиш линк, нали, и да качиш, примерно, снимка, която да заобикаля текста, нали, по някакъв начин. Може човек да се заиграе с ето тези части. Може да се качи табличка, предвид качването на табличка, също един вариант, но ако пък качвате таблица, може да ви посъветвам да я качите като снимка, защото много трудно е да направите хубава таблица в HTML, т.е. с редактора. По-важен елемент също е вмъкни като чист текст. Сега това е, примерно, ако ползвате от Word, някъде сте се написали текста или от някой друг сайт на ваш производител, вносител, представител, такъв сте на някаква официална марка или продукти, не е хубаво, нали, текста да бъде копиран от сайта и пейснат директно, нали, с Ctrl-V, с Paste. Защото по този начин, като се копира дори от Word, има такива скрити кодове. Ние като копираме, т.е. човек, потребител обикновен, когато копира някакъв текст, той не вижда, нали, как зад него стои някакъв код, който само компютъра се знае. И по този начин, нали, ако копирате код, който е малко по-различен, той може да ви повреди сайта, да стане по-грозен, да се разместят неща. И затова, нали, ако ползваме от Word или копираме от някъде, е по-хубаво да го пейснем като чист текст, защото, нали, когато пействаме тук текста, нали, който сме си копирали предварително, той бива зачистен. Ето това, нали, прозорче го зачиства и го вкара просто като обикновен текст и си го прави, нали, вече както трябва. И всъщност този редактор се върши, нали, тая работа да зачиства тези ненужни кодове. Също така, това са, нали, най-ползваните функции. Ако искате, нали, на това, понеже повечето хора се оправят с Bolt и да натисне Enter, затова ще покажем по-сложните от тях. Ето, примерно, линк. Нали, линка, когато натиснеш на... Трябва да се маркираш първо, коя част от текста да е линк. И натискаш, примерно, на този синджир, както казвате, да. Връзка. Тази иконка, нали, която е в това. И всъщност можем да направим връзка към нашия сайт, реално. Можем да сложим тук някакъв линк от нашия сайт. Отиваме се на едно ново тапче в Windows, в Chrome. Взимаме си, нали, линка, може към чужд сайт. Ето, примерно да кажете, нека да видим, вижте, ако искате производителя и слагате линк към чуждия сайт, примерно. Да, и, нали, ето сега, примерно, най-лесно се пише към ABV. Така. И правим си линка към където искаме да сочи. Нали, обикновено, ако е към някакъв външен сайт, то си има, нали, вече тук и други неща. Примерно някакъв номер или други неща, нали, линковите са по-дълги обикновено. Също така, това е, нали, така една екстра, която повечето хора не я ползват от потребителите, но е приятна да я знае човек, върши работа. Цел – отваряне в нов прозорец. Какво означава това? Значи линка да не се отваря в същия прозорец, да се отваря на ново тапче. Помага, защото сега да не ти загуби пък твоя сайт. Нали, затова обръщам внимание на тези по-специални неща. Защото полезно се е човек това да го знае, полезно се е да го ползва, тъй като може пък, знаеш, потребителите са много объркани, разсеяни и може да загуби и сайта и да забрави въобще какво е търсил. Случва се.
Нали? Затова препоръчваме да се слага това, да се отваря в нов прозорец. Но пък ако не искаме да се явим към външен или вътрешен към нашия сайт, можем също така да го направим и линк към някакъв файл. Ето, примерно, можем да качим от тук файла и сега, примерно, PDF може да се качи. Нали, давам избор, намираме си го на, няма значение тук, това е некоректна фирма, един сайт, и можем да натиснем на файла изпращане към сървъра, праща го към сървъра и това вече става линк. Като натиснем после OK и това нещо е готово, вече е станало линк. Така, това представлява, нали, в момента правенето на линкове. Линковете се отличават, нали, с долно подчертаване. Когато говорим, нали, за качване на снимки, отново вече тази функция влачи и пусни, за да подредим правилно снимките, както искаме да бъдат показвани по степен на важност. За нас също така да направим основна снимка става с това око, нали, ученцето. И когато виждате, основната снимка е подчертана с синя рамка от всички страни, за да се личи коя е албумната, заглавието на албума. Нали, тя ще излиза едно ниво нагоре. Също така можем да го видим как ще изглежда с лупичката, или пък можем да напишем описание. Ето тук на моливчето. Моливчето ни дава възможност да напишем описание, примерно. Това помага и за класирането в Google, когато се пишат тук описания. Като ключови думи могат да бъдат записани. Може да се опише дори, примерно, ако снимката показва кухня, може да се напише кухня. Се показва, примерно, там кът за почивка, аз не знам точно термините, примерно, както ги пишат, важно е тук да ги пишете както ги пишат клиентите, а не както са дори официалните им заглавия. Защото, нали, по-вероятно е те клиенти да не знаят как е истинското име. Как клиента ще го потърси в интернет, нали. Това, което му попитахте, за дали може, принципно може някакви цени да се слагат тук, нали, сега, може всякакви неща. По принцип най-правилното е, нали, да се пишат в самите. Имаме много такива сайтове за мебели или продажба на мебели по-скоро, не са като така направо ги пишат в ето така с етикетчета и си ги слагат, нали, в снимката по-хубаво стои. Да, но принципно така, ако ще да смениш цената, трябва пак да смениш всичко изображение. Да, и това е така. Така че, нали, може и в от тук да се пишат. Също така, нали, това е, което касае снимките. Качването е по много лесен начин. Ето тук на добавяне, маркираш всички файлове, пускаш ги вътре с вълчи и пусни също става в тази кутийка и качи. След което, нали, не трябва да забравяме да натиснем запазване, за да може да се запази всичко, което сме правили. По принцип сесия има, така че не трябва, нали, потребител много време, администратор много време да прекара в една страница, примерно по 1-2 часа пише нещо и после не запази, може да му изтеква сесията, да не може да запази. Затова, нали, е хубаво по-често да се запазва. Колко време е тази сесия? Мисля, че е някъде към 40 минути, не съм много сигурен точно. Но по принцип тя може да изчезне от някаква друга причина. Примерно за това е хубаво, нали, по-интензивно да се работи и да, нали, да не очаква, нали, човек, че постои дълго време може да. Това е, нали, относно албумите. Хубавото е, че на системата ни е, че сме направили, независимо дали са на албуми, на новина. Ето, примерно, новините са супер инструмент за класиране на сайта. Има даже серия от клипове, които обясняваме как може чрез новини човек да се класира сайта на всевъзможни комбинации. Ето, това са примерни новини, които сме въвели, защото, нали, не знаем съвсем детално естеството на вашия бизнес, но ще дам един пример как се класират само новините. Примерно пишем средна работна заплата в Германия. Това е една клиентка, която вчера дойде и каза, че в момента, в който напише статия за нещо, нали, веднага го класира. Ето, това е на първо място, написана новина в блога и веднага се класира на първо място. Защо? Защото блога така е направен, че заглавието на новината излиза веднага като заглавието тук в Google.
После имаме заглавието, се получава и в URL адреса. И вижте URL адреса как е с долни черти, което означава точно съвпадение на това. И Google много добре го преценя. И ако новината наистина е стойностна, показва правилното съдържание, тоест ценно съдържание. Сега, примерно, ако съдържанието не е ценно, потребителите ще влязат два пъти, ще излязат, Google ще го чете това нещо и ще каже, тук не е качествено съдържанието и ще декласира сайта. Нали, обаче, ако наистина новината е полезна, интересна, ценна за потребителя, има стойност голяма, нали, тогава вече резултатът е от всякъде. Така, значи обяснявам, че точно тези новини в този блог, това има някои системи са специализирани само за новини, а това е една отделна система, която е вътре вградена. Може да се правят категории. Сега принципно за вас може да не е рационално да правите категории новини, но ако решите да знаете, че го има категории списъка с новини. Това, което бях започнал да казвам, е, че плюса е в това, че когато веднъж се научиш да работиш примерно с галерия, новини се работи по същия начин. Всички неща, които научаваш, нали, системата, те се препокриват за другите типове. Дали ще обикновена страница правиш, дали публикуваш новина, дали публикуваш галерия, дори дизайна е по един и същия начин, редактора е по един и същия начин, т.е. всичко, което нали, си научил да се правиш, може да си го правиш вече във всяка една страничка. Включително линкът, подравняване, размери, работата с снимки. Това представлява една новина. Нали, отново, ако трябва с едно изречение да кажа, най-силното е винаги за класиране в Google е заглавието. Много е важно какви заглавия се пишат. Как се правят различни типове новини, примерно, ако решим да ги селектираме? Примерно, част. Може да направят категории. Ето ги, примерно, тук са самите категории. Сега, примерно, има две служебни сме създали, може да се добави ново, или пък ако натиснем на редактирай категориите и можем да ги редактираме. Можем да си направим нова категория. В вашия бизнес би било рационално, нали? Евентуално може да се направи категория, която да се казва примерно новини за фирмата и една да имате за индустриите, идеи и тенденции, примерно. Тоест една категория, която да е за конкретно вашата бизнес, вашите новини, които лансирате. Дори ако искате да се напишете смяна на работното време за празниците, примерно, или когато ще работи, пак може да се пусне една новина. Последните 3 новини за начална страница. Нали, в самия софтуер така е направено, че това помага и за самото им индексиране в търсачката. Т.е. понеже Google трябва да разбере, че все пак има нова новина, най-бързо да разбере за нея, като сложи начална страница, защото начална страница е най-посещаваната страница от търсачките. И ето ги тук последните 3 новини. Може да се настрои колко последни новини те са. Сега в момента явно са настроени последните 2. Да излизат на начална страница. А пък тенденциите, както ти каза, прямо последни тенденции, примерно при обзавеждането, ще кръсти някаква такава категория, тя може да се използва пък за оптимизиране. Там да си мислиш какви думи да се напишат, какво пък е интересно за самите потребители да гледат, да се вдъхновяват, защото нали, в този тип бизнес, който е интериорния дизайн, имаме процес на мечтание. В смисъл, той първо има нуждата, естествено, нали, някой човек без да има нуждата не купува, обаче първо в момента, в който има нуждата, той тръгва да прави едно проучване и дриминг, нали, и то дриминга с проучването му съвпада и тогава вече избира, нали, който почва да поръчва. Така че нали, има една фаза на... Почва да поръчва на падане на земята. Да, има, това е zero moment of truth в buying cycle на клиента, но днес на този момент, че си мечтай, трябва нали, да се използва, така че е хубаво да се правят много хора там. Я да минем от началото само това за записа. От началото там, къде са главните менюта, ето тези, точно така, добре, сега ще покажем основните бутони в менюто.
всеки път, като се логнете в вашия административен панел, имате начална страница. В началната страница имаме бързи достъпи до повечето от менютата. Запитванията са раздел, в който се съхраняват абсолютно всички запитвания от клиенти, включително и тези, които са изпратили някаква анкетна карта. В този раздел запитвания всяко едно запитване в системата се получава на имейл, който е упоменат от вас. Но освен това, понеже в имейла понякога става хаос, пишат и други хора, и партньори, и доставчици, и човек е трудно да се следи какво става с новите клиенти, защото много е важно да хващате новите клиенти, затова сме направили един бекъп, така да го кажем. Второ място, където човек може да се следи клиентите. И това второ място е именно сайта в този раздел червения запитвания. Те почват да мигат ето тук с червена иконка и с съобщение, че има ново, когато има. Също така има и звуков сигнал. Тоест, ако компютъра ви има включени колонки и браузъра ви е отворен, дори не е задължително да рефрешвате страницата, постоянно има ли ново, те си излизат новите и ще го уведомяват с звуков сигнал. Също така имаме приложения за Android, за тези от вас, които ползват Android като операционна система за мобилни телефони. Имаме приложение, което като се логнете с административния панел, ви информира за нови запитвания. И директно цялото запитване с телефон на името на клиента изкача там. Може директно с едно натискане на бутона да му се обадите. Това е все едно да ви пише някой във Viber и веднага да ви изскочи с push-up notifications. Добре, може да влизаме и да излизаме. От приложението, да. Да, може да се логвате и да се локалвате, защото може да преценява, примерно, вечер на време за работа. Като натиснеш запитването, какво се получава това нещо, като се натисне? И откъде се сменя имейл, телефон, ако има за запитване и така нататък? Откъде се създава имейла, на който се пращат нещата? Така, в запитванията работят последният начин. Имаме няколко формуляра. Ето сега ще отворим на формуляри и запитвания. Отворих на имейли. Отварям на формуляри и запитвания. В формуляри и запитвания в момента имаме създадени два, които са ви служебни. Единият е контакти, който е най-простичък. Нали, в него искаме му на клиента име, телефон и имейл и той се казва и съобщението. Казва се, че иска примерно, нали, в смисъл може да се напише и запитването, вашето запитване. Така, виждате, че в момента дори не са написани тук. Трябва, нали, да се напише на английски, примерно тук пише не, защото в английската версия му казваме, че не, а пък на руски имя, как се пише, може би така. На телефон се пише, нали, тел, обикновено е по-съкратено, или фон, а пък на руски е пак телефон. И по този начин, всъщност, по този начин редактираме самите параграфи. Можем да кажем дали да бъде задължително, дали да не бъде задължително полето за попълване. Поле 1, поле 2, поле 3 са еднакви в случая? Те не са еднакви, тъй като тук имаме име, тук имаме текстово поле, което е телефон. Телефон? Добре, окей. Даже по-правилно е тук да си упоменем и какви данни взимаме, защото, нали, по този начин работи после и самото приложение, като сме му казали, нали, упоменали сме какъв тип данни точно му събираме на клиента. Това, което е важно да упоменем също тук, е, че въпроса ви на кой имейл изпраща. Сега прямо вие на кой имейл искате да изпраща? Oracle? Не, Mebel, извинявам се. Mebel.oracle.bg. Така, значи на този имейл ще изпраща попълването на контактната форма. Трябва, нали, да се преведат на трети език. Може ли само горе да го видим сега това нещо? Значи, я да видим на анкета какво излиза. Сега само да обясня, на анкета е тази дългата форма, която, нали, системата ни, това е изключително много труд, нали, е правена в самия софтуер, по този начин да може да се
въведе по-дълъг тип формуляр. И сега тук сме го въвели до някъде, вие после ще го прегледате и може да се отредактира, да се разместват полета, да се добавят нови. Може дори да им се разместват местата, както видяхте на полетата. Но целта на това нещо, нали, аз по принцип ви го предложих това, защото го знам, че съществува като функционалност в софтуера ни, е много по-удобно човек да се опита по някакъв начин. Ако това нещо ще да му влезе в бизнеса, ще му е полезно, защото много по-добре, нали, да се използват нови технологии, да дигитализира това попълване на анкетни карти. Ако се получи, ако не може да се получи, нали, има някакви препятствия, нали, от някакво естество, каквото и да било, нали, пак човек се работи с анкетни карти, така или иначе. Но ако може да се дигитализира, да ползва тази анкетна карта, е добре. Сега, това, което пък е важно, нали, тук да кажем за анкетните карти, е, че имаме два варианта. Сега, нали, примерно на контакти, сега отваряме, това е една обикновена страничка от менюто. Отваряме на контакти и виждаме, че сме избрали на контакти формата да е контакти, т.е. тази по-кратката форма. Към всяка една страничка можем да закачим коя форма да отваря под нея. Това ще рече, че на почти всяка една страничка, прямо за нас, също може да закачиш форма за контакти отдолу, за по-бързо да се може да се свържат с вас. Нали, това дава така една гъвкавост. И ето сега да покажем, нали, какво представляват. Ето, каквото сме направили в полетата като полета, дали ще са задължителни, дали няма са задължителни, каквито данни са искани от клиента, те идват при нас. То се прави проверка тук, дали това е имейл. За да е имейл, трябва да има формата за един имейл. Клиентът си пише своето запитване. Тук се въвеждат на контакти, може да се въведе карта, ако имате офис. По много лесен начин се вгражда карта, може да се качи снимка на офиса, може да се качи снимка на екипа. По принцип, правилно е да се качат снимки на хора на офис, защото по този начин се вижда, че нещата са сериозни, че това е хубава фирма, сериозна. Това е много по... Шанса, нали, дори запитванията се увеличават. Много по-правилно е по всички правила, нали, на маркетинга е да се качат снимки на хората, най-добрия случай. Сега тук, принципно, ако изчакаме с известно време, ще го получим тук, ще го получим на имейла. Снимките как се качват тия работи? Ето тук, в добавяне на файлове, може да се качат снимки. Има два варианта за качване на снимки, нали, то важи както за галерията, така и за всяка една страничка, или през това системно добавяне на снимки, където можем да изсипем дори 5-6 снимки или 10 и да дадем качи. Другият вариант за качване на снимки е от снимка, ето от тук. Нали, качване и пак по същия начин. И къде отива тази снимка, когато го качим това нещо? Примерно искаме да качим снимка на Яна, на Жана, на Елена и, нали, с имената, телефоните и така нататък. Къде отива това нещо в самия сайт? На контакти. Отива, където сме я качили, там отива. Ето сега, примерно, ще отворим една снимка да сваля на някой. Сега тук само една снимка да се сваля от един сайт. Ето тази. Защо свалям тази снимка? Така. Защото, нали, форматирана и, нали, не е някаква огромна. Не е хубаво да качаме в едитора някакви огромни снимки, докато примерно ето тези системното качване на снимки, то автоматично ги преразмерява и ги прави и малки и големи. Тоест оригиналната снимка я пази голяма, малката си я прави като иконка, нали, по-малка, но то работи изцяло автоматично, може да качате с много снимки. Но ако искате, нали, да подредите снимката на дизайнера, името му, примерно дори неговия телефон само отстрани, не, например, да се знае на кой да звъни. Тогава, нали, вече това по-прецизно подреждане с текст от ляво отдясно
се използва ето този този редактор. Това качване на снимка. Само да се намеря сега първо да се намеря тази снимка, къде отиде. Ето я. Затова отивам на качване. Избор на Франция. Тук пак ще се покаже това среден пръст. Да го изтрия. Това е на некоректна фирма логото. Предлагат стикери, които са за... Просто беше интересно. Сериозно такова име логото? Да. Така, ето ни е снимката. Даваме на Open. Изпрати я на сървъра. Сега, ето, то каза, че изпратихме. Ето, в момента ни е каче. Сега вече, нали, като е качена снимката, алтернативен текст, примерно, може да напишем. Сега, когато става въпрос за човек, бих написал името му, примерно, името му. Но ако покачваме, ако това го правим в някъде другаде по сайта, тук аз слагам ключови думи, защото това много помага за класирането. Ето размерите оригиналните на снимката, която сме качили, но можем леко да ги коригираме, примерно. Може това да бъде 130 широчина. Доста е лесно и хубавото, че всичко е на български. И ако искаме снимката да заобикаля текста, даваме подравняване вляво-дясно. Сега ще дадем дясно, само че искам да е вляво. И да слагам да е вляво. Хоризонтален отстъп е красиво да е около 15 пиксела разстояние. Нали, важно е, особено за сайт като ваша, тези детайли да се изпипват. Много, нали, собственици на сайтове не ги изпипват тези детайли. И нали, това нещо не се получава. Или пък първо ние му издаваме сайта с изпипани детайли, след което той влиза да си редактира съдържанието и вече не изпипва. Като трябва да смени една снимка, не изпипва тези детайли и става по-грозничко и това, нали, не е хубаво. Ето, нали, сега тази снимка се появи тук. И сега се опитваме да се насторим. Аз сега се я кътнах и ще се я сложа примерно от тази страна. Трябва да са няколко снимки. Как стават тия неща? Как стават тази? Ако сега първоначално, принципно, можете, нали, да им дадете снимките и да ви помогнем за самата подредба, тъй като нали, се изисква някакви познания. Сега това, което виждаме, че ето тези пък са с подравняване от тази страна и те затова не идват от това най-вероятно те имат и някакви кодове, така че ако иска, нали, човек да си направи... Това вашите реални контакти ли са, между другото? Тези, които бяха публикувани? Не. Тези не. Да, добре. Значи ще ги стрим. Както видите, варианта в дясната пада по-добре текста. Така че ако искате, може да ви помогнем за веждането на тези първоначалните снимки. Защото аз нещо, значи тук имам много въпроси, много неща и сега нещо не ми се бързват нещата, ако ще остави. Сега в момента, примерно, от основното меню искаме за нас да падат менюта. И така, примерно, тук да паднат 2 менюта. Влизаме на страници менюта, защото ето вижте какви са секциите в страничното меню. Моят вебсайт, тук настройките не ги пипате въобще, ние сме ги настроили и вие се работите с моят каталог и с моят вебсайт. На моят вебсайт имаме страници и менюта. На страници и менюта имаме за нас. Сега, нали, да го редактираме, ясно ще кликнем на него или на редакция. Но, примерно, това, което искаме сега в случая да направим подкатегория. Цъкаме на подкатегория, слизаме едно ниво надолу и вече правим примерно и може да се направи история на или примерно най-тривиален текст и тук пишем отдолу текста, а отгоре пишем на български, веднага мога да направим на английски и на руски също това. Точно така, да. Точно така. И сега по принцип можем и да качим веднага и някакви снимки. Ето вижте, това е по-лесно качване на снимки, тук още не се замисляме как да ги подреждаме, то е дефалтно в галерията, служебно ги подрежда, качва ги, разместваме ги, сега в момента качих само една, запазваме. По същия начин, сега тук само за теста ще направя един бутон, който спрямо се казва
Така, няма дори да пишем съдържание в него, сейфаме го. И вече, като се върнем пак на страница и менюта, виждате, че за нас вече имаме две подкатегории. Те тук си изкочиха. Така, отиваме в сайта, рефрешваме. И ето в момента ни излизат. В много системи това нещо да се постигне е около с 10 минути повече занимаване, много по-трудно. Ние сме го правили максимално лесно. На тях можем да направим подкатегории. Не, вече на още на ниво надолу. Колко нива надолу може да слизаме? Тук вече няма да излизат. Кое? Тук не могат да излизат вече нива. Те ще излизат. Няма и смисъл, вече клиентите ще бъдат. Не, клиентите няма как да го намерят. Принципно правилото е до 2 клика да може да стига до съдържанието. По принцип има вариант, в който тези, които са на нива навътре, излизат ето тук като пак линкове вътрешни. Добре, Здравко, дай да минем на каталог направо вече.